Започнахме с Оскарите и продължаваме с техния блясък, шамари на сцената, изненади сред номинациите и наградите. И прекрасни гости в моето студио, Благой Иванов, който от ранната утрин е с нас, той е кинокритик, и актрисата Таяна Ханджиева. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Сега приключи цялата церемония. Ще я запомним наистина с едни емоции на сцената, за които ние говорихме сега и се колебаем. Дали шамарът, който Уил Смит удари на Крис Рок, е реален? Дали това не е някакъв отчаян опит да вдигнат рейтинга? Аз не мисля, че ще им се получи така или иначе с рейтинга. Те имат между 70 и 80% спад на гледаемостта последните няколко години, което е катастрофално. Така че независимо дали това беше изсценирано или е реално, не се наемам да казвам, това няма да помогне. Даяна, ти като актриса, как ти се стори? Успя ли да видиш този момент? Ще покажем сега. Има и снимка от момента, ето, в който Уил Смит така хубаво си му удари една плесница. Видях цялото видео и ме навежда мисълта, че може би е реално, заради самата реакция на Джейда Смит, тъй като Крис Рок, когато направи този коментар, тази шега, беше неуместна, тъй като насочи един проблем на Джейда, с който тя не се гордее със сигурност. И нейната реакция може би отключи на Уил Смит шамара. Да, има и друго нещо, с което си говорихме тебе непосредствено сега преди ефир, че той всъщност използваше псовня директна. Тоест, ако има инсценировка, би следвало тя да е театрална, шамари и прочие, но имаше така, усещаше се някакъв гняв отвъд това, което потенциално може да не е всъщност реално. А пък ако е инсценировка, значи човек си заслужава Оскара със сигурност. Добре се справя. Може да е бонус. Сега, като Благой спомена думата гняв, да си говорим за разочарование. Със сигурност ще има разочарование на филма, който беше с 12 номинации и не взе чак толкова много. Има един филм, който имаше две номинации, пък взе две награди, очите на Тами Фей. Голямата изненада, Благой, според теб на тези 94-ти Оскари? За мен изненадата дойде при най-добър филм. Аз подозирах, че ще е Силата на кучето. Имах други мои си лични фаворити, които смятам, че бяха далеч по-интересни от Кода. Така че това беше моята изненада, макар и не чак такава изненада, тъй като една от причините, според мен, за спада на рейтинга на Оскарите, че те станаха изключително политизирани по отношение на социалната си правда. А това нравоучение, с което размахва постоянно пръст на хората, действа отблъскващо. И смятам, че Кода попада в този тренд. Яна? Ами, Кода, между другото, тенденциите бяха точно. Или Кода, или Силата на кучето. Просто се чудиха кой от двата да е. За мен Оскарите изобщо не бяха изненадващи. Нали, номинациите плюс вече победителите. Всичко беше предвидено. Но Кода, аз лично много се радвам, че спечели, защото имам личен сантимент към тази тема. Отскоро уча и аз жестов език и знам вече. Се опитвам да вляза в света на глухите и да видя те как живеят. Имам приятел, който е Кода, дете на глухи родители. Чувала съм историята и знам, че това е наистина много интересна тема, която да бъде проучвана и да бъде излъчена. Така че да, този филм е също доста социален. И си влизат в тренда, както... Да, влиза в точно това политизиране. Аз изненадах и за Уил Смит, защото... Не се изненада. Очаква го, но се надявах тайно да не е той. Кой беше според теб? Със сигурност от номинираните Бенедикт Къмбърбач прави най-така впечатляващата роля. Той прави нещо, което по принцип не е правил, защото обикновено влизаш в един кълъп и си това, нали? Но ето тази статуетка, която между другото виждаме и тук, почти 4 кг по злата, я взе Уил Смит. Да, взе Уил Смит, както се пошегувахме по-рано с теб. Всъщност Уил Смит би два пъти на тези Оскари. Дюн. 6 статуетки за Дюн. Това е равносметката и рекапитулацията за този филм. Фантастиката очевидно спечели с ефекти, с музика. Ханс Цимер, нали така? Да, той заслужаваше, според мен, или най-малкото заслужаваше повече от Кода за адаптиран сценарий, тъй като е много, много сложна материята при Дюн за адаптацията и смятам, че са се постарали много. Пък Кода е ремейк. Между другото, това е един добър пример как един ремейк може да бъде качествено кино. Не всеки ремейк е лош ремейк. А колкото до Дюн, да, той има най-много всъщност награди, но повечето технически, което също е по-скоро очаквано, тъй като жанровите филми в една толкова консервативна среда, каквато е средата на тази академия, много рядко жанровите филми всъщност успяват да пробият. Случва се от време на време, аз се радявам за втората част да има повече така смислени награди. Даяна, това ли бяха филмите според теб, които върнаха хората в киносалоните? По-рано също отворихме тема и за
Това защото пандемията си наложи своите ограничения. Хората плахо започнаха да се връщат и да гледат, но това ли бяха най-силните ленти, които грабнаха наистина вниманието на зрителите? Имаше разочарования от селекцията. Например, «Хаус в Гучи не влезе», което е филм в филма са събрани невероятни артисти. Никой от тях и не получи номинация за най-добър актьор, за поддържащи роли и така нататък, което беше шок. Не знам дали това бяха филмите, които върнаха хората в киносалоните. Със сигурност «Кинг Ричард» е един от тях. Не знам, тази година е странно така. Какво усещане ти остави цялата церемония и въобще суетата около организацията? Защото тя винаги също е не по-малко важна от самото събитие. И тази година беше добре организирано. Имаше водещи, което липсваше от... Три жени? Да. Естествено, пак сме политкоректни, жените трябва да са водеща роля отново. Имаше водещи, което си разчупи обстановката, беше присъствено. Не знам какво да... Да, те се опитаха да го направят по-динамично с това, че претупаха по-уж незначителните награди. В желанието си те да бъдат толкова инклюзивни, в крайна сметка те дискриминираха голяма част от хората, които заслужават и които спечелиха, което им изигра лоша шега като пиар и се надявам да си понесат последствията за това и се надявам в следващата евентуална церемония това нещо да го няма, защото смятам, че е по-скоро скандално. Една тривия, която е може би никому не нужно, но все пак да я кажа, всъщност Били Ейлиш, която взе за песен, е единственият носител на Оскар, който е роден през този век. Ето нещо, което е любопитно. Пак казвам, ненужна информация, но нека да я имаме. Новата генерация такова. Благодаря ви много сега.